Спящи кучета е идиом Sleeping Dogs. Спящи кучета не Sleeping Dogs е идиом. На български мисля, че близо да се преведе като да не разлаем кучетата. Нещо като знаеш тази тайна, която всъщност се криеше дълбоко за Дани. Да не я казваш, защото знаеш, че ако я кажеш, тя ще разлае кучетата. Той ще създаде нови проблеми или ще създаде нещо неприятно, каквото се и случи. Но всъщност накрая и в главната героиня успява да се измъкне от всичко и да покаже, смисъл, да даде своята преданост към приятелка си. И идеята с набоженето в иглата, тук знаем, че в Англия е било през 60-70-те години е било много, така имало доста толкова такива нападения, всъщност това също е част от истински, вдъхновено от истински истории. Наградите беше наистина страхотно постижение. Първо бяхме Raindance Film Festival, който е най-големия в UK за независимо кино. Те ни взеха, бяхме част от фестивала, мина доста успешно, всъщност там се разчу и след това британските филмови награди за независимо кино БИФА. Бяхме в номинация с тях, което беше просто абсолютна изненада за нас. Аз, когато ми се обадиха, се разплаках по телефона от вълнение, когато ми казаха. И след това бяхме на София Филм Фест, което беше наистина страхотно. Публиката доста добре го прие и там. Наистина съм много изненадана за пореден път от българска публика, че хареса толкова много филма. Защото е доста различен от това, което виждаме в България като филми, повече американско кино. Или даже да е европейско, английското пак е по-студено и по-сиво малко. По-различно е английското кино. И между другото на София Филм Фест бях много просто безкрайно очарована от публиката. Адски много се хареса и тази вечер наистина, смисъл, видях много хора, че наистина ти виждаш, когато човек е искрен, че няма да пита, нали, или няма да... Имаше доста въпроси всъщност. Да, и доста въпроси и много съм доволна. Аз искам да кажа специално много умилителни за Светла Дионисиева, която вече познавам от известни месеци, откакто е тук. Откакто е тя тук, всяка седмица нещо се случва и постоянно има неща, на които аз винаги се опитвам да идвам, естествено. И да, лесно се работи, намерила две прекрасни момичета, които ти помагат наистина страхотно, са много креативни. Тя самата е много креативна и много дейна. И мисля, че много хора трябва да знаят за това място тук. Нищо, че сме под земята.